Хало. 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 Ти са намери ли това, което ти трябва? Или още го търсиш? Nope, не го търся и не го намерих. Намерих си нещо половинчато, което ще изтараша за целия сан, който има. Колко пасан да ти трябва? Ти имаш на предвид, че сигурно ще ми трябва едно инвентори с такова. Доста. Ти вече имаш няколко стака от честовете, така че... Yes, но ми трябва още. Най-малкото, защото нямаме никъде около нас санд или това, или пустиня. Така че, колкото повече санд имам, толкова по-малко разхождания ще трябва да правя до други места. Така съм трябва... Wait a minute, това пустиня ли? Wait a minute. Ево, тогава връщам си думите обратно, намерих си пустиня. Окей, това е хубаво. Very much so, yes. Правя си къщата, Nice. копаем пръст. Матка, браво, копай пръст. Не, чакай. Копая дърт, нали? Да. Дем колко дълбоко това ще е уникално дълбоко, човек. Чай още да събера. За кой? Не, че не ти трябва да е. Като на някой му трябва санд после, да му го продавам. 10 даймонд за 2 стака. Damn, 10 даймонд. Буквално нямаме пустиня около нас, човек. Трябва да се разхождаш толкова много. Да, намерих кол. Тък му викам, ще ми трябва кол. Бада. Thank you, server. You're the best. Thank you, sir. Thank you, seed. Сами трябват координати към вкъщи. Аз мога да ти дам координати, но не и вкъщи, там дет съм аз в момента. Подавай ти, предполагам, че не си много далеч. Това третото число не ми харесва. Що? На мен много ми харесва. Very good number. Що го правя така и аз много съм знал. Защо да е лесно, като може да е трудно? Имаш винаги отговор на всеки въпрос. Много ясно, аз съм се вижда, ти ще се знаеш, значи ако ти трябва въпрос за някой отговор или отговор за някой въпрос, аз съм да срещам. Какво въпрос за отговор? Yes. Ако имаш отговор, ти трябва въпрос и това също му мога. Така. Добре, отговор. Сега ти казвам един отговор. Не, имам въпрос между другото. Не отговор, много грешка. Кое е първото, кокошката или яйцето? That's just me. I don't care anyway, but yeah. Не, че ми трябва. Не, че ми трябва това нещо, не. Ти зададе въпрос, аз ти дам отговор, както вече разбрахме, аз имам отговор. Маля са колко време ще се прибираш. Аз между другото, ако искаш да спя, няма да мога да спя. Защото, нали, градът има нужда от мен. Empty maps. I found map. Oh my god, yes sir. Окей, само 3000 блока ми остава до вкъщи. Сега ще дойде, дай ми половин час. Половин час, вика. Окей, nevermind, дай ми към 40 минути, ще пропадна в голяма дупка. О май гад, аз вървя в грешната посока. Окей, бъди. Чай само да изхвърлим някои неща, защото толкова пръст не ми трябва със сигурност. Що? Защо да не ти трябва? Сега ще си направиш собствена планина. Не, почнал съм я, да знаеш. Йоу? Village question mark? Колко села направил, намерил човек. Това май ми е третото за това търсене. Come on, man. Казвам минус, нали? My god. Има го в чата. Не знам какво съм казал. Ти казва минус 162 или 192, аз съм на 900. Сега ще дойдеш. Пак ми се щупи лопатата. Няма лошо. Ще си направим нова. За един ред блокчета, братле, ще ми свърши кирката. Някакво последното блокче го троша и ми се троши и кирката. Ще си строша и главата след малко. Не. Главата ти трябва, кирката не е толкова. You got a point. Добре, мисля, че приключих с копаенето. Или така си мисля. Има надежда да се прибера. Има ли, бе? Let's go. Значи кое е най-по-хубавото? Не записах координатите на дезерта. Що не си което значи, че не знам къде. Аз това не се загубих по пътя към вкъщи, пък камо ли да го намеря пък. За едното загубване ли си? Сега така като го кажеш, не много. Ларе, бро. That's a very good question. Защото ми викаш хай, и аз съм някакво. Да, казах Mountain Goats. Имах някакви планински овце. Тях викам хай. Толкова много търси сент байом и накрая говорим с планински животни, ево. Откачам, аз съм на този хънт от 2 часа сигурно. Хубаво, не са 2 часа, само
Няма Но лошо. пак е доста. Човек, ако това не стане както искам да стане, ще плача. Не си заслужава. Изчупи си мишката по-добре. Чери биома, окей. От тук си знам пътя вече. Ти вече си на чери биома, найс. А, не, имаме между другото друг чери биом. Не е на спауна, този чери биом. Ти си близко вече до вкъщи. Окей, това беше подвеждащо. Има чери биом точно до чери биома и аз отидох в грешния чери биом. А трябваше да ходя в този чери биом, окей. Сега вече знам на къде съм. О, добре, стигнах до пожара в гората, окей. I'm home. Само на 100 блока съм, на 300 блока, да, ама пак 100 на блока. Ясно. Хело, може да ми кажеш от коя страна на това нещо, дето строя, има най-много пространство? Предполагам, че е на там. Има най-много пространство. Като път ти говоря. Да, тук е поляна. Тук е поляна и там също има поляна, ама тук е най-много. Добре, значи така ще стои. Да не те ударим. Добре, ето ти. Леко е. Ето и такова. И такова ще ти трябва. Сега трябва да го копаеш това. Сващаш, бе? Това да не ми е първият билд, който правя. Това и черито е хубаво, ама е хубаво като го използваш хубаво билд, в който се отива самото дърво. Иначе тук, защото имаш средно светло, по-светло и по-тъмно светло и мисля, че си отива доста добре. Айде, дали от теб ще ти остане малко дърво? Ще ми стигне за едно. Какво направи ти, бе? Имаше кол. Това трябва да отиде с едно нагоре. Всичките ли? Да. Professional teamwork. че тотално съм объркан. Найс. Окей. И сега отгоре това цялото трябва да е с стъкло, между другото. Ето къде гледаш. Тук. Тия дупки трябва да са с стъкло. Ако имаш нещо, с което да го изпечеш. Ами аз събрах кол. Някаква идея колко стъкла ти трябва? Не мога да ти кажа. Даже май 2 стака няма стигнат, което е... И трябва да е на купчета. Имаш ли ненужен пясък? Не, ще ти дам. Няма нещо като ненужен пясък на ти 3 стъка. Ще направя още 2 печки, да има. Няма как човек да има в излишък печки. И сега чакаме. И да, и тази къща не знам какво ще я правя, като онова ще ми е къщата. Че я бутнеш? Не, базикам се, ние по принцип не бутаме къщи. Окей, аз отивам да насложа стъклото, което събрах, ти ако искаш да седи. Аз ще го кампа, тук ще ти събирам експито. Аз те съдя за 20 000 за небезопасна работна среда. Значи, господин, аз паднах от покрива ви, мисля в процеса на строенето, така че мисля да ви съдя за 20 000 за емоционални и физически щети. Емоционални? Щупих си и двата крака, че как не може. Така е? Ами така лесно. Като не ме обезопасявате на работното ми място, амаха. Ти можеш и сам да се обезопасяваш. Аз съм нает по доброволност да работим тук. Ама доброволност не значи да падам от покриви, моля ти се. Това ще бъде за сега. Така ще бъде. И отгоре стъклата само ще сложим и това ще е за сега къщата. Трябва ти още 4 блокчета. Найс.